Здравейте и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли, отиваме да караме мотори. Миналата година на Ангел баща му продаде единият мотор и нямаше как да караме двамата, но сега отново са взели друг и ще имаме тази възможност. Като този път ще караме наистина доста повече и разстоянието, което трябва да изминем в една посока, Ангел ми каза, че ще ни отнеме около 1 час. Така че определено ще бъде доста по-екстремно. О, и този път ще си направим снимки, малко да покифлеем. Тъй сега. Аз се обувам и отивам да си взема закуска, понеже се прибрах късно и се наложи да работя до 5. А сега е 10 и нямам време да си правя закуска в нас, ще си взема готова, взимам Ангел и потегляме. Така че бърба. Взехме детето и сега го храним, че и той не е ял. Хора, пристигнахме и е време да се подготвяме за каране. Не съм карал от една година, така че сега ще бъде цирк. Тая. Това е моя. Казах ти, не ми снимай чехличките. Я. Чехличките за върха. Честно да ти кажа, ми прилича почти на предния, който карах. Той е същия. А, същия? Просто е 11 години по-нов. Ааа. Чувствам се обиден, защото аз съм 7 години по-голям от него. Ужас. Смятайте. Ето го и по-големия, който... Който не се кара, да бе. Абе, ще го покарам аз някой път. Са, ако се фърля от някъде, ти ще си виновен. Преди това знаеш какво? Преди това си правя застраховка живот и изкарваме бързи пари. Започнахме и преобличането. Но вече съм господин Титаник. Разбира се, преди да започнем с карането, искам да благодаря и на Puma България, че подкрепят това видео. И линк към всичките тяхни социални мрежи ще може да откриете долу в описанието. Аз вече съм робокоп. Сега време и той да се дооблече и потегляме. През това време аз предлагам да натоваря в голфа един стек олио и малко зимнина. И тъй, хора, след 4 часа оправяне, най-после сме готови да потегляме, да. Абсолютно всяка една стойка, която имах за екшън камерата, не стана. И отново трябваше да мислиме импровизиран вариант. Ах, колко съм гаден, че ви прекъсвам точно преди потеглянето. Но имам изключително готина новина за вас. На 10 септември ще бъда в Мол Пловдив в магазинът на Puma. Като мита започва в 17.00 до 19.00. А там освен, че ще може да се видите с мен, да получите картичка с автограф, да се снимаме. Всички присъстващи ще получат специален код за 20% отстъпка на всички артикули в магазина в този ден. А че освен мен получавате и друг бонус. А ние ще се видим там.
Това е господин Васил. Ето. Значи, в името на контента, през целия път до сега карах ето така. Направо ми се реве. Мен ми е чудно, ако те види някой, ще си кажа. Ами, като цяло не е толкова гадно, обаче има си го смисъл, не е толкова някъде не виждам. Слаб. Ужас, ужас. Сега, значи научих се сам да си слагам каската. Сигурно на човек не приличам. Отбихме малко да пинем вода, че много е жега. Подуква малко вятър, както виждате. Живее се. Здравейте, добре дошли. То се без коса му е добре. Аз съм като... Устата ми е пресъхнала. Отвратително е. Спираме да е тази чешмичка. Не знам, спира ли записа? Това не е спирал записа. Няма проблем. Чешмичката. Вода. Искам да има вода. Yes! Ще пием вода! Искам да се оплача, че Ангел ме излага. Остава, каза ми още 5 минути. Само че до тук, а не до нашата локация. Това е второто каране на офроуд с мотори в живота ми. Той ме пусна на някакви терени, де ти мечки не са ходили. Аз казах сте та, още като започнах видеото, че съм го подготвил едно доста яко да рече. Не, всъщност ти си подготвил терена, но не и мен. Уроците му не струват, не ходете на уроци по каране. Аз мога да не ходиш на фитнес. Повярвай, от утре ще си мъртъв в легото. Да, знам, то в момента съм мъртъв. Айде, потегляме ли? Тръгваме. С нашата лимитирана серия каска, пребий се. Тега. Ужас. То реално, така изглежда наистина много скандално. Обаче отвътре не е чак толкова зле. Вижда се. Готови сме за втори рунд. Ей, още едно спиране направихме, защото на тази гледка мисля, че ще станат страхотни снимки. Като той натам има, обаче не се знае дали ще намерим толкова открито място, така че поне тук да се възползваме, пък за по-натам ще видим. И сега моят фотограф, който по принцип не става и не ви... и не бих ви го препоръчал, дай вода, мерси. Ще ми направи снимките, така че ако не ви харесат, да знаете, че той е виновен. Ще ви харесат, няма как да не ви харесат. Това е една от снимките, а ако искате да видите всички, посетете Instagram профилът ми. 3 hours later. И тъй хора, стигнахме до цивилизация. Най-после сме в Смочево. Та, сега тук ще взем нещо от магазина. Ще отидем да включим камерата малко да се зарежда. И връщането ще бъде във втора част, в
която ще има друга пък изненада. Така че може да очаквате още едно епизодче с моторите скоро. О! Идвам, идвам. А сега ви ставам за мъничко, че трябва да вляза в магазина. Взех най-странният студен чай. Само такъв имаше. Ще го пробваме. Това е с ябълка, мента и някакви други работи. Само да го пробвам. Ще го прибирам. Това има вкус на чай, просто студен. Не е като другите. Става. Дойдохме малко на гости на приятел на Ангел, Тонката. Момчето Сатевето. Много поздрав. Благодарности, че ни приоти и че ще ни зареди камерата за навръщане. Ох, както Ангел каза, утре фитнесът ще ми е мъка. Мисля, че въобще няма нужда да ходиш. Сядаме и да си допием интересният студен чай. Тук нямаш как да пропусна да стигам, Ангел, как си куса кисело млекце. Което аз посмъртно така без нищо не мога да ям. Ами, тъй то, отпочинахме си. Сега е време да се връщаме, като втората част ще я видите обаче малко по-натам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако искате да видите следващата част възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Много напомням, линк към всичките социални мрежи на Puma може да откриете долу в описанието и огромни благодарности към тях, че подкрепят това видео. Чао-чао от мен и до скоро!